за днешното заседание, уважаеми колеги, е предложен проект за дневен ред от 37 точки. Към него са предложени две допълнителни точки. Имаме и един отложен доклад поради липса на окончателни становища на постоянните комисии по него, и това е доклада по точка 26. Има ли предложения и становища по дневния ред? Господин Ботю Ботев, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, правя процедурно предложение по реда на разглеждане на докладите, а именно да разгледаме като първа допълнителна точка 1 от дневния ни ред и след нея да бъдат разгледани докладите, които изискват квалифицирано мнозинство за тяхното приемане, а те в днешното заседание са доклади по точка 7 и по точка 14. Благодаря. Така, процедурното предложение е относно разместване на реда на разглежданите доклади, като започнем с доклада от допълнителния дневен ред, свързан с отчета по изпълнение на програмата за качеството на атмосферния въздух, и след това гласуваме докладите, изискващи квалифицирано мнозинство. Има ли противно на това предложение? Няма. Тоест няма да го подлагам на гласуване, ще го гласуваме заедно с дневния ред. Има още едно процедурно предложение, госпожа Искра Ангелова. Господин председател, тъй като в дневния ред имаме 4 броя тайно гласуване, предлагам, така както вече се създаде практика, след като минат част от докладите, да изчетеме текстовете и да отвориме урните, за да може да се осъществява едновременно гласуването заедно с дневните точки, с точките, които вървят от дневния ред. Конкретно след кой доклад предлагате да го направим това? След коя точка? Да кажем след трета, четвърта, защото са... Добре, в такъв случай след доклада, който сложихме като номер едно, и докладите с квалифицирано мнозинство, да. Разчитам да ми припомните, за да изчетем четирите доклада, които изискват тайно гласуване, за да стартираме и процедурата. Виждам, че няма противно предложение, така че подлагам на гласуване дневния ред заедно с промените в реда, които бяха предложени. Моля да гласуваме. Извинявайте. Моя грешка. Моля да гласуваме сега. С интернета да има проблем. Гласували са 46 общински съветници, 46 са за, против и въздържали се няма. Дневния ред се приема. И спрямо преподредбата на докладите стартираме с първа допълнителна точка, която е с вносител госпожа Фандъкова, кмет на Столична община, и относно одобрение на годишен отчет за 2018 година за изпълнението на програма за управление качеството на атмосферния въздух на територията на Столична община за периода 2015-2020 година. Ще изчакате въпроси или имате изложение по... Не ви разбрах. Има изложение. Искате думата. Така, нека първо да дадем думата за изложение и представяне на отчета от ресорния заместник кмет, госпожа Йоана Христова. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, на вашето внимание е представен годишен отчет за 2018 година за изпълнение на мерките от плана за действие към програмата за управление на качеството на атмосферния въздух на Столична община 2015-2020 година, изготвен в съответствие с член 27 алинея 2 от изменения и допълнен закон за чистотата на атмосферния въздух, който е в сила от 3 януари 2019 година. Отчета следва формата и съдържанието
на плана за действие с мерки за подобряване на качеството на атмосферния въздух, който е неразделна част от програмата, приета с решение на Столичен общински съвет. Искам да отбележа, че това е поредната програма за управление на качеството на атмосферния въздух, която Столична община изпълнява, като мерките в настоящата програма са продължение на постоянните усилия на Столична община за подобряване качеството на атмосферния въздух, което води до по-добра околна среда, по-високо качество на живот и опазване здравето на населението. Насочени са към основните източници на емисии на фини прахови частици, битово отопление, транспорт, други организирани и неорганизирани източници и не на последно място предоставяне на информация на гражданите и провеждане на кампании, с които наложихме две важни за всички нас послания – да мислим чисто и че чистия въздух зависи от всеки един от нас. Именно собственото ни поведение, начин на предвижване, използваните горива за отопление, енергоспестяване и други. Бих искала да ви запозная по-конкретно с някои от изпълнените мерки и постигнатите резултати през изминалата календарна година. Като част от мерките, насочени към намаляване на емисиите на фини прахови частици от битово отопление, през изминалата година финализирахме и подадохме проектно предложение за подобряване качеството на атмосферния въздух в Столична община чрез безплатна подмяна на отоплителните устройства на твърдо гориво с екологични алтернативи. Това предложение беше подадено по линия на оперативна програма Околна среда 2014-2020 за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в размер на 44 милиона лева за безплатна подмяна на отоплителните устройства на дърва и въглища на около 15 000 домакинства с алтернативни форми на отопление, като например електричество, пелети, свързване към топлофикационната или газоразпределителната мрежа. Очаква се изпълнението на дейностите да приключи в рамките на 3 години, като вчера получихме официално писмо от управляващия орган на програмата, че проекта ни е официално одобрен и предстои подписване на договор за безвъзмездна финансова помощ. През 2017 година подготвихме, подадохме за финансиране, защитихме и беше одобрен и първия за България проект за интегриран проект на общини по програма LIFE 2014-2020, директно от Европейската комисия. За изпълнение на проект българските общини работят заедно за подобряване качеството на атмосферния въздух. Там заедно с още 5 общини, Бургас, Велико Търново, Монтана, Русе и Стара Загора, получихме финансиране в размер на 16,6 милиона евро, от които 6,8 милиона евро е бюджета на Столична община. В рамките на този проект също безплатно ще бъдат подменяни отоплителни уреди на твърдо битово гориво на около 5000 домакинства, което означава, че с двата проекта, които успяхме да разработим и защитим в рамките на 2018 година, общо на 20 000 домакинства ще бъдат безплатно подменени остарелите отоплителни системи. Столична община инициира и предложение до Министерство на околната среда и водите за въвеждане на стандарти за горива за отопление, именно на дърва и въглища, като в обнародвания държавен вестник брой 1 от 3 януари 2019 година Закона за изменение и допълнение на Закона за чистотата на атмосферния въздух предвижда издаването на наредба за въвеждане на изисквания за качество на твърдите горива, използвани за битово отопление, както и наредба за дървесината, която да може да се използва за отопление, така щото по-малко емисии да замърсяват въздуха в София. Проведохме разговори с представители на Министерство на труда и социалната политика за обследване на възможността за промяна и подобряване на механизма за предоставяне на помощи за отопление с щадящи околната среда горива. В рамките на проекта по програма LIFE българските общини работят заедно за подобряване на качество на атмосферния въздух. Се предвижда и разработването на анализ на програмата за целево енергийно подпомагане в България и предложения за промяна, които да бъдат подложени на широка обществена дискусия. През 2018 година изпълнихме и пилотен проект за подобряване качеството на атмосферния въздух в сектор битово отопление чрез подмяна на индивидуални домакински горивни устройства на твърдо горива на територията на район Искър, като в рамките на проекта подменихме старите домакински горивни инсталации на твърдо гориво дърва и въглища с нови пелетни печки и осигурихме нужното количество пелети за един сезон на 30 домакинства на територията на района. Общата стойност на проекта е 86 000 лева, като опита от него беше използван при подготовката и дизайна на двата проекта, програма LIFE и по програма ОПОС.
Със средства от оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година изпълняваме и мерки за енергийна ефективност за 26 сгради на територията на Столична община, 15 училища и 11 детски градини, като стойността на проекта е 63,6 милиона лева с безвъзмездна финансова помощ по същата програма и бюджетни средства в размер на 1,6 милиона лева. Обновяваме и професионална гимназия по хранително-вкусови технологии професор доктор Георги Павлов в район Илинден. С бюджетни средства в размер на 2,3 милиона лева изпълнихме енергоспестяващи мерки в сградите на 8 училища, 6 детски градини, 4 административни сгради, 8 читалища и една здравна служба, като очакваните спестявания на енергия след въвеждането на енергоспестяващите мерки в горе посочените сгради е 1408 мегаватт часа на година с годишен еквивалент на редуцираните емисии 506 тона. С малко над 100 000 лева сменихме и горивната база на 3 общински сгради, едно училище, една детска градина и една професионална гимназия. Продължаваме изпълнението на проекта AirTing с ефективно използване на новите технологии за чист атмосферен въздух, финансиране по програма Балкани, Средиземно море 14-20 година. В рамките на проекта ще бъдат доставени 22 мониторингови устройства за следене на показателите на въздуха, като сензорните станции ще бъдат част от отворена платформа за мониторинг, позволяваща визуализиране и анализ на данните за въздуха в София и в другите партньори и градове по проекта. Стойността на инвестицията за доставка на сензорните станции и разработката на платформата е в размер на 672 000 лева, като предстои, беше проведена такава процедура и поставянето на 25 броя филтри, защитени в рамките на проекта. Разработихме и проект на задание за новата програма за управление на качеството на атмосферния въздух 2021-2026 година, като там направихме широка консултация с обществеността, всичките коментари и предложения, които получихме, са отразени в окончателния вариант и проектът беше подготвен в рамките на 2018 година, подаден последващо за одобрение пред оперативна програма Околна среда. Извършихме и засилени проверки за нерегламентирано изгаряне на отпадъци, гуми, текстил и други. Столичният инспекторат със съдействието на полицията извърши 502 проверки в районите Красна поляна, Красно село, Овча купел, Сердика, Слатина, Надежда, Студентски, Триадица, Кремиковци и Витоша. 232 броя проверки за отопление на работниците на строителни площадки и 1034 проверки на автосервизи, площадки за вторични суровини, цехове за дограма и бебели и други. По отношение на мерките за намаляване на емисиите на фини прахови частици от транспорта, извършихме преасфалтиране на основните големи улици и булеварди на територията на общината. Булевард Васил Левски, Константин Величков, Източна тангента, разширяване на пешеходната зона по булевард Витоша, булевард Христофор Колумб, улица Разбарска, улица Бяла Черква и други, спомагащи за оптимизирането на транспортната схема. Използваните финансови средства за разширяване на градската транспортна схема са на стойност 7 милиона лева бюджетни средства. През годината извършихме и текущ ремонт на пътна настилка на редица улица, булеварди и други градски части на обща стойност 68 милиона лева. Сключихме и договори за доставка на 20 броя нови единични електробуса с зарядни станции, 60 броя единични нископодови газови автобуса, 22 броя единични нископодови автобуса с газов двигател и 60 броя газови нископодови съчленени автобуса на обща стойност 96 милиона лева, като с доставката на нови автобуси Евро 6 по програмата за развитието на автобусния транспорт на територията на Столична община ще се увеличи и дела на екологичните возила с 63%, което ще намали емисиите в атмосферния въздух. Продължава работата по разширяване на Софийското метро по оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура 14-20, като в момента се изграждат два от четирите етапа на линия 3. Метрото, напомням, че е класирано между първите 10 най-успешни инфраструктурни проекта, съфинансирани от Европейската комисия. До момента са изградени над 84% от дейностите по първия етап и от втория 55%. Пристигнаха първите 14 от общо 20 метро влака, които ще обслужват линията, като с първите 12 км от третата линия вредните емисии във въздуха ще се намалят с 11 000 тона годишно. Разработихме системата
паркира и върни, с която въведохме при ползване на билет за градския транспорт, безплатен паркинг за 2 часа при едномесечна, тримесечна или годишна абонаментна карта, безплатно ползване на буферния паркинг. Обособихме еднопосочни движения в различни райони на Столична община. През 2018 увеличихме и залесяването както в паркове и градини, така и в зелени площи към улици и булеварди, като през 2018 засадихме над 2360 дървета. Продължаваме и с мащабната залесителна инициатива на Столична община Новата гора на Софья в землището на Суходол, като инициативата цели трансформацията на пустеещи общински земи в гора и изграждането на зелен филтър. До момента са засадени 28 800 фиданки. Увеличихме контрола по транспортирането на отпадъци и земни маси от строителни обекти, 489 проверки, както и контрола по измиване на ходовата част на тежка техника и обслужващите строителни обекти, 390 броя проверки и 241 броя проверки на обекти за състоянието на тежката техника, напускаща обектите. Мерките, насочени към подобряване на чистотата на улици, булеварди и обществени пространства, са в няколко посоки. В допълнение към горните, с 10% е увеличено машинното метене, като за 2018 година са изметени 273 000 декара. Измити са на Маркуш общо 76 000 декара. Поетапно увеличена частотата на миене на Маркуш на улиците с масов градски транспорт, като за отчетния период са измити и на дюзи общо 62 000 декара. В допълнение към горното, за отчетния период през топлите летни дни е извършено и оросяване на 3900 декара улици и площади. На електронната страница на Столична община по отношение на мерките, свързани с разширена публичност на данните за качество на атмосферния въздух, в реално време се визуализира информация от автоматичните станции на Националната система за контрол качеството на въздуха. В допълнение към горното, ежедневно се визуализира информацията от системата, разработена от НИМХ на БАН, с прогноза за очаквания потенциал на атмосферата за задържане на замърсяване с фини прахови частици, като се предприемат и съответните мерки, приети с решения на Столичен общински съвет от механизма за ограничаване на вредните емисии на вещества във въздуха, в случай на прогноза и реализирано замърсяване. За първа година, на 16 ноември 2018, по инициатива на Столична община отбелязахме и деня за по-чист въздух, като целта на инициативата беше да повишим вниманието на гражданите върху мерките, които се взимат както на ниво община и на ниво държава, така и върху тези, които всеки един от нас може да предприеме за по-чист въздух. В кампанията се включиха над 100 училища и детски градини, държавни институции, организации и бизнеса. Разработихме и самостоятелен информационен микросайт, чиято цел е да събере на едно място всички официални източници на актуална информация, свързана с качеството на въздуха. Реализирахме и поредица от кампании, свързани с популяризиране на темата за атмосферния въздух. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, това са само една част от изпълнените мерки и дейности през изтеклата 2018 година. В резултат на изпълнението на всички мерки, представени в отчета, който имате на ваше разположение, се наблюдава тенденция към намаляване на средногодишната концентрация и на броя дни с превишение на средноденонощната норма при всички станции на територията на София през 2018 година спрямо 2017. Предварителните данни от Изпълнителната агенция по околна среда показват, че броя на превишенията, отчетени от всички автоматични станции на територията на общината през 2018 година, е с 17% по-малък от превишенията през 2017. Намаляващи стойности са регистрирани и при средногодишната концентрация на фини прахови частици, като измерените концентрации от градските станции в годишен аспект са съответно за 2017 година около 40 микрограма на кубичен метър, докато за 2018 концентрациите намаляват до 35,5 микрограма на кубичен метър. Няма самостоятелна мярка или човек, или администрация, които да могат самостоятелно да разрешат предизвикателството с фините прахови частици във въздуха, и бих искала да ви благодаря, че с ваша подкрепа, заедно и в рамките на Столичен общински съвет и в различните работни групи по темата, успяваме да постигнем ефект, защото чистия въздух зависи от всеки един от нас. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Христова. Първото записано изказване е на господин Иван Таков. Заповедайте.
Благодаря, господин председател. Колеги, това е може би най-важният доклад, поне според мен, който ще гледаме до края на годината. И наистина много съжалявам, че е разпределен само в две от комисиите и още повече съжалявам, че влиза като допълнителна точка, защото наистина много ми се искаше върху всичките тези мерки да може така и аз и колегите, не само разбира се от нашата група, да може да се поразсъждава, да помислиме върху анализите и изводите, защото такива в доклада липсват. Защо казвам, че е изключително важен този доклад? Онзи ден излезе по медиите доклада на Световната здравна организация, който казва, че въздуха в България, не се говори специално за София, но въздуха в България е общо взето близко като замърсяване до нивата на държави като Киргизстан, Таджикистан и Грузия. И пак според този доклад 15 000 българи годишно губят живота си заради мръсния въздух. Това пак повтаряме по доклад на Световната здравна организация. Само за сравнение, наистина един ужасен проблем, който имаме с тъй наречената война по пътища, давам го като сравнение, с която цялата държава с този проблем е ангажирана, а по пътищата всяка година загиват 800 човека, което наистина е страшно и стряскащо като число, но пак повтарям, 15 000 българи загиват заради мръсния въздух в България. Затова натърцвам колко е важен този доклад. Иначе усилията са похвални, разбира се, те са както на дирекцията на направлението на госпожа Христова, така и на цялата община и целия общинския съвет, включително и комисията по околна среда. Но, за съжаление, доклада, както сигурно вече сте се запознали, то от половин страничка и това малко ми напомня на докладите за 3-годишната бюджетна прогноза, така малко проформа, без анализ и без каквито и да било изводи. Сега през 2017 година, помните, гласувахме тази програма за качеството на атмосферния въздух 2015-2020 година и след като мина една година, аз горе-долу от една година моля за следната информация в комисия, за да имаме количествени и качествени измерители на тези мерки, които са предприяти, какво имам предвид. Да знаем колко пари сме похарчили до сега и въз основа на това да видим кои мерки работят и кои не, с какво и с как се е подобрило качеството на атмосферния въздух. Защото сега предстои изготвяне на програма 2021-2026 за качеството на атмосферния въздух и аз не виждам как без анализ на тези мерки това ще се случи. Иначе по самите мерки, наистина голяма част от тях са смислени и така е добре наистина да бъдат подкрепени, но вътре в този цели отчет с мерките, някои са така меко казано лекомислени, наистина вътре са сложени неща, като ремонт на улици, то на всяка улица, плюс 220 електронни табла и така нататък. Сега аз не смятам, че тези мерки имат място в такъв доклад, защото по-скоро ремонта на улиците, той е необходим, разбира се, но той по-скоро замърсява въздуха с фини прахови частици, отколкото да подобрява качеството на въздуха. Добре, че това са детайли и така. Друго нещо, което ми липсва в мерките, преди повече от година и половина приехме един доклад с конкретика при влошаване на атмосферния въздух, какво да се прави. Вътре в него бяхме си поставили като задача скоростно изграждане на второ депо за строителни отпадъци, както и изграждане на паркинги. До момента няма никаква идея за второ такова депо, а единствено така както гледам от този доклад, надежда ще удари джекпота с цял открит паркинг за 65 места. И това е единственото нещо, което фигурира вътре.
И последно нещо да кажа, явно 16 ноември 2018 година тази инициатива Ден за по-чист въздух ни се е сторила много добра и може би най-добрата мярка, че цялата администрация и ние сме оставили колите, защото през една страница два пъти е повторена, явно сме искали да натъртиме на възможността на това, за което поздравявам, благодарим. Благодаря, господин Таков. Следващото изказване е Алеша Даков. Заповядайте. Заповядя. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, присъединявам се към това, което каза колегата Таков. Докладът, макар и в последния възможен момент внесен, срокът за приемане на този отчет е 31 май, внесен е на 22 март. 31 март трябва да бъде прият най-късно. Изключително важна, чувствителна тема. Ще се опитам да аргументирам защо в този вид доклада не може да бъде подкрепен. Не, че голяма част от мерките не са смислени, напротив, и ние като политическа група на БСП сме подкрепили тези мерки, предложили сме редица други. Проблемът е подходът, по който администрацията на Столична община, ръководена от кмета Фандъкова, се справя с проблема за качеството на атмосферния въздух. Проблемът е в липсата на координация, синхрон в действията на различните направления на администрацията, които разполагат с сериозен бюджетен ресурс. Числата го показват, привлечените средства за развитие на метрото, за развитие на градския транспорт са в правилната посока, но големия проблем е как усилията на цялата община да бъдат координирани и ефективни. За какво точно става въпрос? В предложеният доклад и приложения към него отчет няма и ред от анализ, от изводи, от обвързване на постигнатите, на посочените средства, на постигнатите цели с ефекта върху качеството на атмосферния въздух. Благодаря на госпожа Йоана Христова, че в така, макар и в нарушение на правилника извън 5 минути, даде някои изводи. Спомена, ако се ме чул добре, за подобряване качеството на атмосферния въздух по отношение на фините прахови частици. 17%, госпожо Христова, мисля, че казахте, в сравнение с 2017. Това е, надявам се да е вярно, би било прекрасно и чудесно, но мястото на тези изводи, на тези числа, на тези данни не е в изказване в залата. Тяхното място е в доклада, тяхното място трябва да е много сериозно, задълбочен анализ трябва да се направи, изключително е тревожен и сериозен проблема. И този доклад в изпълнение на закона за чистотата на атмосферния въздух, той е абсолютно публичен. Длъжен е кмета да го представи пред обществеността, чрез сайта на Столична община най-малко, и там му е мястото на всички изводи, анализ. За съжаление, това, въпреки нашите препоръки в Комисията по околна среда и предложения, не беше възприето от управляващото мнозинство и няма как да подкрепим в гласуването този отчет, защото какво фактически ще гласува Общинския съвет? Ще гласува един набор от данни, но няма да се изпълни изискването на закона за чистотата на атмосферния въздух, да бъде оценен ефекта, да бъде оценен приноса на прилаганите през 2018 година мерки за подобряване качеството на атмосферния въздух. Няма да бъде направен нито един извод за настоящата 2019 година, в каква посока трябва да продължат нашите усилия. Чу се от представители на политическа партия ГЕРБ, колеги общински съветници, че изводите и проверката, това е роля на друга институция, на регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите.
но съвсем ясен е ангажимента и на кмета, и на общинския съвет, именно в закона за чистотата на атмосферния въздух. Ние сме органи, които имат ангажименти и наше задължение, и най-вече на кмета Фандъкова, задължение да направи и аналитичната част и да посочи силните и слабите страни и посоката за развитие на действията за подобряване качеството на атмосферния въздух. Благодаря. Благодаря, господин Даков. Следващото изказване е на госпожа Орита Радева. Заповядайте, госпожо Радева. Благодаря, господин председател. Аз ще си позволя в началото да ползвам своето изказване в някаква степен и като реплика към току-що направените изказвания, защото в Комисия по околна среда направих прочит на конкретните текстове на изменение и влязъл в сила от 3 януари изменението на закона за чистотата на атмосферния въздух, който въвежда механизма за докладване до 31 март и одобряването на годишните отчети на общините и тяхното подаване към копия от тях към районна инспекция по околна среда, но видимо това останало неразбрано. И понеже се намираме в условия на изпълнение на закон, а не на личните ни пристрастия, желания и начини, по които си представяме, че трябва да се изпълни тази дейност, ще си позволя да прочета само два текста. Член 27 алинея 4 описва какво трябва да включват програмите и по какъв начин се съставя отчета, и там много ясно е казано кои са параметрите, които трябва да бъдат включени в този отчет. Целите, мерките, етапите, сроковете на тяхното постигане, организациите, институциите и отговорни за тяхното изпълнение средството за обезпечаване на програмата, системата за отчет и контрол за изпълнение и системата за оценка на резултатите. Това за всеки, който е направил достатъчно да прочете доклада, както и приложението към него, което съдържа същинския отчет, би следвало да е станало ясно, че се изпълнява изцяло в предложения ни документ. Не е работа на общината по силата на член 7, по силата на алинея 7 на член 27 да си вложи в годишния отчет себеоценка за това как си е свършила работата. И не защото го е казал някой в Комисията по околна среда, а защото е записано точно в член 7, в член 27 алинея 7, точно компетентният орган е РИОСВ да направи тази оценка. Намалението се оценява за предходната, цитирам, година на база средна стойност на регистрираните брой превишения на нормите за вредни вещества и на средногодишните нива на замъзителите за последните 3 години, като тази оценка се извършва от РИОСВ за всеки отделен пункт за мониторинг в срок до 30 април на текущата година. В изказването си заместник кмета госпожа Христова много ясно посочи конкретните параметри, които ние на база предварителни данни, защото окончателните ще дойдат на база верифицираната информация от Изпълнителна агенция по околна среда, вече сме направили този свой анализ. Но използвайки духа, точката и конкретните текстове на закона, нашето задължение е да внесем такъв отчет, какъвто закона изисква от нас. И аз се надявам колегите ми да се обединим всички около това, че закона е ясен, конкретен и отчета трябва да съдържа това, което закона изисква. Няколко думи вече по конкретиката на самия доклад и на отчета, който съдържам и който кмета на София внася в момента пред Общинския съвет за одобряване. Моята гореща препоръка към всички членове на Общинския съвет, не само към Комисията по околна среда и колегите, които са разглеждали отчета, ако сте направили усилието да се запознаете добре, ако не сте, да кажа, че в проект ми за решение е записано, така както го изисква, пак ще кажа, доклада и текста на закона, веднага след неговото одобряване доклада да бъде публикуван на страницата на столична община. Това е реда по закон. Не предварително, а след това. А комисиите са тези, които се запознават и те са открити, за да могат всички граждани, които се вълнуват от конкретна тема, да влезат в същината на обсъждания въпрос. По същината на доклада искам да поздравя екипа на кмета Фандъкова и да кажа, че противно на изказаните до тук становища, според мене
всички описани резултати от изпълнението през 2018 година на програмата ни за управление качеството на въздух на територията на Столична община показват една много висока степен на координация, на отговорност и на съгласуваност между отделните звена на администрацията. Забележете какво се случва във всеки един от ресорите, всички, които сте прочели този доклад, защото слушайки колегите, оставам с впечатление, че той просто не е четен. Това, което се случва, е, че във всички звена е работено на първо място, и аз отчитам това като голямо достоинство на работата на столичната администрация, по привличането на европейски средства за изпълнението, приключвам, господин председател, по привличането на европейски средства за изпълнението на мерките по въздуха. Както по програма опазване околна среда, така по програма транспорт и транспортна инфраструктура, така по програма региони в растеж. За всеки един от тези програми конкретно са описани привлечените средства и изпълняваните проекти. Освен това, поздравления, приключвам, поздравления за екипа на госпожа Христова по отношение на новата дирекция климат и енергия, в рамките на които са извършени разработки на поредица успешни проекти за привличане на допълнителни финансови средства за осигуряване на редица от дейностите, свързани с качеството на атмосферния въздух. Говоря за програма LIFE, говоря за програмата за трансгранично сътрудничество, което ни дава възможност в момента да коментираме в рамките на 3 години подмяната безвъзмездно за гражданите на София на отоплителните инсталации над 20 000 домакинства. Този факт трябва да бъде отчетен. И последният факт, колеги, който ми се струваше, че трябваше да бъде чут. Цитираните от госпожа Христова в края на нейното изложение числови данни за членовете на Комисията по околна среда, предполагаме пределно ясно, че средногодишната стойност на концентрацията за фини прахови частици, която трябва да спазваме, е 40 микрограма на кубичен метър. Ако сте обърнали внимание, през 2018 година, в резултат на всички приложени мерки, на тяхната ефективност и на добрата работа на столичната администрация, числото е 35 цяло и нещо зад запетая, не запомних конкретното число. Така че аз мисля, че дори само ако този факт коментираме, би трябвало да кажем поздравления за екипа на кмета на София. Раде, моля благодаря ви за времето да спазвате. Има реплики към вас, имате възможност в рамките на дуплика да... Благодаря, господин председател. Да уточните нещо, което не сте успели. Първата реплика на господин Иван Таков, заповедайте. Благодаря. Хубаво е, че госпожа Радева така успя да ни се накара. Само, че ако слушахте внимателно моето изказване, така, пак казвам, усилията са големи, но резултатите все още не са на лице. Госпожа Радева спомена за 40 микрограма на кубичен метър, но имайте в предвид, че всички специалисти, това го има и това е като препоръка от Световната здравна организация, безопасните нива, наистина безопасните за човешки организъм са 10 микрограма. Но така или иначе ние изпълняваме законово изискване, с това ще се оправдаем. Сега, аз едно нещо не мога да разбера защо. Ясно е, че с този доклад изпълняваме закона, но защо толкова важно нещо ще го правим само за да изпълним задължение по закон? Значи тук трябваше да направим изводите, и да кажем от тук нататък как продължаваме. А не проформа, аз ви казах, ние малко постъпваме както с 3-годишната бюджетна прогноза, която всеки път ви казвам, че не може да се прави, не трябва да се прави проформа, само за да изпълним задължението ни към Министерство на финансите. А проблема, както ви споменах, е сериозен. Това, по данни на, пак повтарям, на СЗО, това са 15 000 българи годишно си губят живота. Госпожа Радева каза, че явно, че доклада не бил четен. Явно не е четен, но въпросът от кой? Ако беше четен внимателно, нямаше да имаме и повторение в него. Благодаря. Благодаря ви, господин Таков. Следващата реплика на господин Даков. Заповядайте. Благодаря. Уважаеми колеги, уважаема госпожо Радева, позволете ми да изкажа принципно несъгласие с това, което казахте във вашето изказване. Ако
правилно ви цитирам, вие казахте, че не е работа на общината да каже как си е свършила работата. Категорично не съм съгласен с вас. Напротив, не само, че е работа, задължение на общинския съвет е да даде оценка. Задължение на кмета да даде оценка на ефективността от предприятите, изпълнените, разплатените с общински пари, с парите на всички софиянци, мерки през изтеклата 2018 година. Това не е просто законово изискване, чието неизпълнение ще доведе до административна санкция, глоба на кмета. Не, не е в това проблема. Проблемът е, че са изразходвани изключително сериозни средства и няма нито един ред. Хубаво е, че цитирате данни за качеството на атмосферния въздух, но няма нито една такава данна в целия отчет, в целият тристраничен доклад на кмета Фандъкова. Съжалявам, че тя явно е възпрепятствана по обективни причини да участва в заседанието на Общинския съвет, но молбата ми е по подходящ начин госпожо Йоана Христова да предадете на кмета, че изцяло в интерес на работата на Столична община е да има такъв анализ. Това е наше задължение, най-вече пред гражданите на Столична община. Как са похарчени техните пари за подобряване на качеството на атмосферния въздух? Благодаря. Благодаря, господин Даков. И последната реплика е на господин Симеон Славчев. Заповедайте. Благодаря, господин председател. Сега аз няма да започна своята реплика с похвали. По-скоро ще се присъединя към градивната критика, която колегите до тук казаха, и ще си позволя една бележка към вас, господин председател. Моля за бъдеще, когато има доклади, свързани с чистотата на въздуха, атмосферния въздух, те да бъдат разпределени в останалите комисии, най-вече в комисията по транспорт, тъй като тя също е свързана с екологията и чистотата на въздуха. Това на първо място. На второ място, не мога да подмина факта, че госпожа Радева цитира членове от закона. Уважаема госпожо Радева, морално наше право и задължение е да направим всичко възможно, чистотата на атмосферния въздух в София да се подобри. Нещо, което не виждаме от предприетите до момента мерки. Да, мерките едната част са може би ефективни, но самата чистота на въздуха в София, виждаме, че София продължава да стои на челните места по замърсяване. Здравето на столичани, многократно съм го казвал, е най-важното нещо и такъв тип доклад наистина беше необходимо, въпреки че годишен отчет, но на база на тези отчети се правят анализи и съответно се виждат кои са ефективните и кои не ефективните мерки и на база на този отчет се предприемат съответните корекции. Така че много моля, когато говорим за тези неща и що се касае до качеството на атмосферния въздух, отново казвам, това е едно от най-важните теми. И моля за бъдеще, имайте го това предвид и докладите да бъдат разпределени във всички комисии. Благодаря. Благодаря ви, господин Славчев, за съвета, но не мога да разпределям докладите във всички комисии. Смятам това не само за смятам това просто за нелепо. Това е невъзможно да се гледат. Гледат се по ресорни комисии и ми смятам, че съм си изпълнил задължението. Разбира се, чистотата на въздуха е тема, която интересува всички, но това не означава, че трябва да се гледа и в комисията по инженерна инфраструктура, която е ресорна на топофикация или на други инженерни дружества. Но има комисии, които така или иначе си имат друг ресор и трябва да се занимават с други въпроси, що се отнася до... Освен това, всички общински съветници могат да присъстват на която комисия пожелаят и получават достъп до всички доклади. Относно това, защо е допълнителна точка, мисля, че беше обяснено. Сроковете, които се изискват от закона, трябва да се изпълняват.
Госпожа Радева, давам думата за дуплика, да, заповядайте. Председател, ако нещо в тона ми е засегнало господин Таков и го е разпрел като каране, моите извинения, не считам, че съм позволила такова нещо, но ако го е приел така, извинявам се. По отношение на нормите, 40 микрограма е утвърдената норма по закон, мисля, че тук не бихме могли да бъдем, няма място за какъвто и да било коментар. Никой, според мен, и най-малко аз, бих застанала на позиция, че ние не се нуждаем от анализи, за да коригираме своите действия. Нещо повече, през изисканото и въведеното в Комисията по околна среда докладване на 3 месеца на периодичното изпълнение на мерките, търсим точно този ефект. Ако не съм била достатъчно разбрана, изчетах с текстовете на закона, за да кажа, че това, този анализ, може да бъде направен в рамките на всякаква друга наша форма на вземане на решения. Между другото, заложено е и в рамките на изпълнението на закона на проекта, за който госпожа Христова преди малко съобщи, че вече е финансиран с 44 милиона нашия проект по оперативна програма Околна среда, в който е заложено и изготвянето на редица анализи и проучвания. Но в рамките на настоящия доклад и в годишния отчет аз считам, че спазвайки духа на закона, ние следва да изпълним онези изисквания, които ни е вменил закона за чистотата на атмосферния въздух. За това говорим, не за това Столична община да не да прави анализи, но да ги прави по начин, по който е спазен закон. Ефективни ли са мерките? Ами аз мисля, че ефективните мерки се и оценяват през числови показатели. Ако трябва да го повторим още един път, 17% намаляване на превишенията и средна годишна концентрация под изискуемата от 40 микрограма. Това, ако не е измерител за ефективността на приложените мерки, тогава вероятно някой трябва да ми каже по какъв начин ги измерваме. Аз мисля, че това са показателите. Колко са дните с превишение? Лично аз мисля, че сме го коментирали в Комисията по околна среда. Към целички тези анализи за нашите нужди, за добрата и ефективна работа на Столична община, винаги предлагам на колегите да гледаме и структурата на дните с превишение. Дали, примерно, сравнявайки едно превишение, което е осъществявано през февруари месец 2017 година, е около 200 микрограма. А подобно, осъществено през февруари 2018 година, вече е превишение, но превишение от порядъка на 130-120 микрограма. Тези структурни промени също имат своето значение и те също говорят за ефективност на работата на Столична община. От моя гледна точка имаме изпълнение във вида, в който закона е предписал, а приложените от тук нататък мерки във връзка с изпълнението на спечелените проекти ще ни дадат възможност да извършим и аналитичната дейност, която се предлага от колегите. Благодаря, господин председател. Благодаря, госпожо Радева. Има още 3 изказвания заявени. Първото е на Иво Бошков. Господин Бошков, имате думата. Уважаеми колеги, ще погледна малко по-подробно в една част от този доклад, който изчете госпожа Христова, и най-вече касаещо подмяната на котлите и печките на твърдо гориво, които следва да бъдат подменени. Ще подигна няколко въпроса относно не това дали е правилно, то безспорно е добро решение, но начина по който то ще се случи, защото, както знаем, дяволът е в детайлите. Общината се натоварва с несвойствена функция да вложи голям ресурс, за да се осъществи този проект от 5 до 20 хиляди домакинства. Трябва няколко пъти да бъдат обиколени жилищата, да се заснеме съществуващото положение, след това да се приеме извършената работа, и всичко това изисква значителен човешки ресурс, при това специализиран. Ако целият проект се осъществява чрез общината и те провеждат търговете за избор на изпълнителите, означава, че общината става продавач на отоплителна техника и се намесва в пазара на тази техника, тъй като става въпрос за подмяна на най-голямата част от употребяваните отоплителни уреди, тъй като знаем, че отоплението на твърдо гориво е около 60% от всички използвани горива. И това, и тази промяна ще промени значително сектора. Изборът на определени фирми
ще елиминира останалите участници и ще наруши принципа на пазарната икономика, който би трябвало от това мнозинство да бъде защитаван и затова е важно да бъдат получени тези отговори. Пазарът на газови котли и уреди, например, е монополизиран от разпределението на газ и дружествата, които го разпределят. Те подаряват, продават на занижени цени тези съоръжения и като по този начин принуждават клиентите да избират и предлагат марките, които те, тези дружества. Същото ще се получи чрез наместа на общините на този пазар. С обявяването на обществени поръчки по този проект е очевидна възможност за корупция, манипулиране на пазара и липса на коректност към всички участници. И възникват чисто практически въпроси. Къде и кой ще прибира демонтираните стари печки на твърдо гориво? Една къща има няколко стаи. Това означава ли, че ще получат толкова на брой камини и климатици? Ако получат само един брой, какво ще правят за останалите стаи? Ако получат един безплатен отоплителен уред, могат да продължат да си ползват и печката на твърдо гориво едновременно. Във всяко жилище има нужда от различна отоплителна мощност. Различните по мощност уреди имат различна цена. Явява се възможността едни да получат по-скъпи съоръжения от други за ненужно такива съоръжения. В заявленията за намерение са изключени и термопомпите. Ако новите уреди са собственост на общината, това предпоставя клиентите да не проявяват елементарната грижа и да не извършват експлоатационната поддръжка. Защото може би да решат, че е само достатъчно да натискат копчето пуск и стоп, след като това е нещо, което е инвестиция на общината и тя трябва да се грижи за него. Отделно, че използването на климатизатори за отопление в нашия климат е спорно, но това вече е въпрос на експертна оценка. Ако се оставят потребителите сами и свободно да избират с какъв уред да сменят старите работещи на твърдо гориво, да избират доставчик, марка, модел и тъна, а възстановяването евентуално може да се приспрада от данъците в рамките на няколко години. По този начин, чрез запазвайки пазарните принципи на пазара на тези уреди и тази техника, ще може да се направи един интелигентен начин за инвестиция в тази посока. И това ще е по-лесно и практично както за общината, така и за гражданите, и така и най-вече за и фирмите в този бранш. И ще се елиминира и възможността от корупцията, тъй като клиентът ще прави избор, който отговаря на жилището и нуждите му. А доставчиците и изпълнителите ще бъдат поставени пред равни условия. И последно, издаването на документи, съответно за приспадането на тези данъчни във времето, ще намали и сивия сектор в бранша. И последно, като въпрос е, че всъщност има и опасност, ако не се преведе по този начин тази инвестиция, цените изкуствено да се повишат, така както се случи това в безплатното саниране и бранша, там цените се повишиха ненужно. Така че относно тази подробност за това обновление, интересно да видим какъв е подходът, който избрал общината да действа. Благодаря, господин Бошков. Госпожа Йоана Христова иска да вземе отношение по зададените от вас въпроси. Няколко бяха повдигнатите въпроси. Аз ще си позволя да коментирам онези, които са в рамките на моите компетенции. Част от дебата, който водихме с управляващия орган, беше именно в тази посока. Дали има възможност, ако да, каква е тя, гражданите сами да избират отоплителната инсталация, като съответно ние възстановяваме направен разход. Доколкото на мене ми е известно, няма такова разбиране и в момента насоките за кандидатстване предполагат, че общината централизирано трябва да осъществява това предоставяне на въпросните устройства, които ще подменят или не старите печки на хората, най-общо казано. Сега да не забравяме, че каквато и да е тази процедура, тя ще следва принципа на ЗОП. Аз смятам, че ЗОП има своето място в разговора за пазарна икономика. Отделно от това, казахме също така и, че климатиците, които са част от заявлението, нямат своето място. Всъщност смятам, че имат, те са и допустими за подмяна по насоките на оперативната програма. Термопомпи
групите, които вие споменахте, не са сред уредите, които са предпочитаните от оперативната програма. Тоест, вашите въпроси намират своите отговори в изискванията от една страна на програма LIFE и в от друга страна на оперативна програма Околна среда. Какво се опитвам да кажа? Проектните предложения, които ние готвим, защитаваме и в последствие бъдат одобрявани, трябва изцяло да съответстват на изискванията на финансиращата организация. Да не забравяме, че тук говорим за сума, която е безвъзмездна помощ на общината, респективно безвъзмездна помощ за гражданите. По отношение на старите печки, които трябва да бъдат заменени с новите, част и от двата проекта е всъщност определянето на ясен механизъм по какъв начин и как да бъде направена тази организация, така че да не се окажем в ситуация, в която ние ви даваме, например, пелетна печка, в един момент обаче вие продължавате да си ползвате старата. Тези две дейности трябва да бъдат детайлизирани в рамките и на двата проекта, т.е. това предстои. По отношение на... Само една секунда... Отоплителните мощности и стаите, това, което вие питахте. Част и от двата проекта е посещението на място при домакинствата, така че да видим с какво се отопляват те, дали се топлят, например, с 4 различни малки печки, например, казвам, твърдо битово гориво, дърва и въглища. И не, няма да се дават 4 малки пелетни печки, по-скоро ще се търси правилното инженерно решение, така че с една по-голяма такава печка на пелети да може да бъде отоплявано с съответните разводки в къщата и с цяло домакинството. Няма да заменяме един уред, а в другата стая да остане уред на твърдо битово гориво, защото тогава ефекта няма да е голям. Но тези обследвания, обръщам внимание, че тепърва предстоят и двете програми, и двата проекта имат изискване за рентабилност на инвестицията, т.е. максимално спестени количества емисии срещу вложената инвестиция. Така че това ще е част от това обследване на място при домакинствата. Благодаря, госпожо Христова. Следващото изказване. Да. Понеже госпожа Христова изказването не минава през системата, затова не ви е отчело, но разбира се, имате право за дуплика. Да, заповядайте. Благодаря, госпожо Христова, за отговора. Със сигурност този ресурс, който ще се използва за обследване на тези жилища, мисля, че чрез това, което споменах като методология, би бил избегнат и не знам колко хора ще трябва да обследват тези жилища, но значителен ми се струва този ресурс. Искам само да ви попитам наистина, няма ли възможност Софийска община да поеме инициатива за начина, по който ще бъде направена тази инвестиция, така както я описах, или има стриктни изисквания това да се случи точно по начина, по който той е в момента предвиден. Тоест, имаме ли свобода да покажем един по-добър начин на изразяване на тази инвестиция от съответния орган? Благодаря, господин Бошков. Има още две изказвания, в които предполагам, че ще има и още въпроси към вас, госпожо Христова, така че предлагам да ги обобщите и да отговорите заедно на тях. Та следващото изказване е на господин Войслав Тодоров. Заповедайте. Благодаря ви, господин председател. Проблемът, който обсъждаме днес, е изключително голям. Част от мерките, които са необходими за решаването му, безспорно минават и през националните институции, но друга значителна част са възможност на Столична община. И именно към тях искам да обърне невнимание. Защото този доклад ми се струва, че макар че има добри мерки в него, част от тях са меко казано чист пиар. Други са просто така за отчитане на всякакви дейности. Например, пълен е целият доклад с всякакви такива много любими думи за кандидатстване по проекти като мониторинг, наблюдение, квалификация, интеграция, не знам какво си. Все думи, които означават, че ние искаме да усвоим едни пари без да свършим като цяло работата.
поне масовото съзнание е такова и за съжаление не сме ги опровергали хората. Изписали сме всеки ремонт, който сме направили, включително на улици, включително на детски градини, като мерки за борба с въздуха. Това, което обаче на мен ми липсва вътре, са мерките, които ние гласувахме миналата година за това в дни, в които имаме превишаване на нормите на замърсеност на въздуха, колко пъти са били прилагани, какъв е ефекта от тях, смятаме ли, че те са достатъчни или не. Това са важните неща, които ги няма. А вместо това пишем, че ноември месец е проведен ден за чист въздух. И какво сме направили за него? Администрацията не е използвала личните си автомобили. Похвално. Проблемът ми обаче на мен с този ден е, че това не е практика във всеки ден, в който имаме превишение на замърсеността на въздуха, а е практика един ден в годината, когато ние си го определяме, и в случая с 2018 година, дори това беше ден, в който точно въздуха се беше изчистил. Поради климатичните особености. Така че такива мерки, според мен, и да ги пишем, и да не ги пишем, ефектът е нулев. Друга мярка, която е записана, е, че започват промени в общия устройствен план за разширението на метрото по посока Студентски град. Знаете ли, съгласно анализа, който беше представен на експертния съвет за това какъв се очаква да бъде ефекта от това разширение, какво се каза? Че се извършват около 400 000 пътувания с автомобили в посочения участък. Очаквано след изграждането на метрото е да броят на автомобилите, на автомобилните пътувания да бъде намален с 400. От 400 000 ние да ги намалим с 400. Това е под процент. Влагаме милиони средства за нищо. Като реален ефект от брой автомобили, които сваляме от системата в София. Друго нещо. Казваме, че подменяме автобусите с електробуси, с автобуси на газ и така нататък. Абсолютно това е една от смислените мерки категорично. Проблемът ми тук е друг. Към 90-те години сме имали около 500 автобуса, които са оперирали в София. В днешно време са около 150. За последните 10 години сме намалили, сме унищожили 10 км трамвайно трасе в София. Това са съвсем мерки, които категорично се бият с опита ни да изчистим въздуха в София. И липсват каквито и да е смислени мерки и анализ за това дали ние като община сме направили нужното, за да насърчим собствениците на автомобили да си купуват по-малко коли и да си купуват нови екологични автомобили, а не съответно стари МПС-та втора ръка на ниски цени. Времето ви изтече, господин Тодоров. Да, благодаря ви, господин председател. Има реплики към вас. В рамките на дупликата ще може да довършите. Първата реплика е на госпожа Ана Стойкова. Заповядайте. Благодаря. За пореден път днес в тази зала ще повторя факта, че доклада, който разглеждаме в момента, се отнася за финансов отчет и следи формата, която сме приели по отношение на програма за качество на атмосферния въздух, формата на плана за действие, 100-те мерки, които сме ги приели и гласували, по които Столична община работи. Естествено, колегата Войслав Тодоров, като не член на комисията по екология, може би не знае, макар че много пъти сме коментирали тук, че на всеки 3 месеца ние получаваме отчети по отношение дейността на Столична община по мерките. И за членовете на комисията по екология този доклад
и тази форма на отчет не би трябвало да е учудващ. Колегата Тодоров би следвало вече да е информиран по тази тема, но явно е решил да си изкаже своето мнение под някаква форма. По отношение на анализа, за който и той и предишни колеги говориха, който по тяхна гледна точка те очакват анализа като някакви показатели да присъства в този доклад, ще кажа, че всички ние чакаме този анализ и че той ще повтори предварителните данни, които коментирахме и тук в тази зала, и тогава ще ми бъде чудно какви ще бъдат коментарите от всички тези колеги. Няма как предварителните данни от изпълнителна агенция околна среда и от одитни доклади на Сметна палата да бъдат и да показват положителна тенденция, а крайният резултат да не е положителен. Да, той ще бъде положителен и тогава ще ми е чудно да чуя всъщност техните коментари на тези положителни доклади. И само ще завърша, че всички дейности, които се осъществяват по тези мерки, които са отчетени в момента, са всъщност не само дейности за качеството на атмосферния въздух, те са дейности за качеството на живот. Благодаря. Така че ние ще продължиме да мием улиците, да метеме машинно, да обновяваме автопарк и така нататък. Благодаря, и всичко, госпожа, което е положително за нас. Благодаря ви. Втората реплика е господин Зафир Зарков. Заповядайте. Благодаря, господин председател. За пореден път колегата Войслав Тодоров, като си изкаже, не буди недоумение, ами буквално почудение с фактите и твърденията, които изказва. Колега, само да ви кажа, че последните 10 години, преди 10 години са били 500 автобусите и сега си приблизително 500-490. Само с една малка разлика и една малка подробност, че преди 10 години всичките бяха от така наречените черен дизел и близко около него и кароси, а сега в момента около 90% са най-високи екологичен стандарт, плюс електрически, които са 20 в момента и още 15 очакваме в електротранспорт. Разликата безспорно е голяма. Само с това си твърдение наистина може да се чудя за... Благодаря, господин Паргов. Само с това си твърдение наистина трябва да се обърне внимание на вашите последователи, доколко и каква информация наистина им предоставяте в опитите си чисто политически да правите внушения до безкрай. От друга страна твърдите, че 10 км са намалени трамвайните трасета. Ами само да припомня, че имаме около 30 км метро. Така или иначе, при всички положения метрото гарантира отново чист екологичен транспорт, най-удобен, най-бърз и при всички положения е предпочитан дори пред трамвайния, който е втори по значение след метрото, разбира се. Така че, колега, ако наистина по този начин смятате, че може да правите политика, за да ви кажа, че наистина не е, то, че не е коректно, е ясно, но много внимателно трябва да се огледат хората, които така са ваши последователи наистина, защото е безобразно по този начин да се правят такива внушения. Благодаря ви, господин Зарков. Господин Тодоров, имате думата за дуплика. Господин Зарков, вие моите симпатизанти ги оставете на страна, както аз не се занимавам с вашите. Казвате, т.е. признавате, че са унищожени 10 км трамвайни трасета и го оправдавате отново за пореден път с метрото. Подземен, наземен градски транспорт за вас явно е абсолютно едно и също, макар че те са съвсем различни като начин на опериране. И вече мисля, че трябва да достигнем и ние до съзнаването, че единия вид транспорт не бива да бъде за сметка на другия. И по-важният въпрос е, като сме изградили толкова километри метро, те колко хора са свалили от автомобилите, и ако въобще претендирате, че някого са свалили, то тогава защо общия брой на автомобили на глава от населението в София расте прогресивно година след година? И само преди да завърша, искам да обърна внимание
внимание на още един текст, който не знам дали е грешка или е вярно, но у мен със сигурност събуди недоумение, че по уличната мрежа сме засадили за миналата година 2360 дървета на цена 236 000 лева, т.е. по 100 лева на дърво. Това сериозна сума ли е? Благодаря ви. Благодаря. Сигурен съм, че в края, след като завърши изказването, госпожа Йоанна Христова ще ви отговори на този въпрос. Изказване, госпожа Милка Христова. Колеги, моля ви за внимание. По-скоро имам въпрос. Колеги, моля ви за внимание. По-скоро имам въпрос към госпожа Христова. Да, заповядайте. Предвид обстоятелството, че безспорно зимния сезон, зимата беше по-мека от обичайното, би следвало да има икономисани средства от зимното почистване. Дотолкова, доколкото в днес разглеждания отчет е поставена целта да се увеличава почистването на улиците в частта метене, миене и най-вече механично метене, предвижда ли се средствата, които са икономисани от зимното почистване, да се пренасочат целево към механичното метене с оглед постигане на амбициозните цели, които са заложени в отчета, който днес разглеждаме. Тъй като това е едно, никой би не бил спорил, че това е едно от най-ефективните мерки за борбата с чистота на въздуха. Благодаря. Благодаря, госпожо Христова. Да, госпожа Йоанна Христова, имате възможност да отговорите на поставени въпроси. Последните изказвания, заповядайте. Аз честно ще си призная, че част от коментарите и въпросите ги разбрах, друга част не ги разбрах. Сега, ако някой трябва да доуточна после нещо, ще го доуточня. По отношение въпроса на господин Бошков, когато Столична община имаше възможност да коментира насоките за кандидатстване, ние сме направили нашите коментари съобразно възможности на програмата, доколкото тя е съобразена с регламент на Европейската комисия. Нашите коментари са били взети предвид. Насоките са публични, така че начина, по който трябва да се процедира, е начина, по който е подготвено нашето проектно предложение. Това е, което мога да кажа в момента по въпрос. По отношение на следващите коментари, които бяха направени, че има много думички, като мониторинг, интеграция и така нататък. Съжалявам, не го виждам господин общинския съвет. Съветник вероятно излезе. Само ще подсетя, че по програма LIFE поканата за кандидатстване всъщност беше за Integrated Projects, т.е. за интегрирани проекти, т.е. няма как да не я види тази дума, защото формално погледнато ние трябваше и формално да отговориме на това изискване на програмата. По отношение на мерките, свързани с информация и публичност, тук се появиха няколко такива коментара на тема много пиар, много нещо. Сега аз съжалявам, че по този начин е бил възприет отчета в тази му част. Напомням, че мерките, които са свързани с повишаване на информацията и образоваността на гражданите, са част от гласуваната програма по околна среда. Да, повторил се 16 ноември, видно техническа грешка, не е бил излишен деня. Това означава също така, все едно да кажете, че часа на земята, който всъщност се провежда в рамките на няколко часа, в рамките на само един ден, по целия свят е излишен. Това означава да кажем, че деня на земята, който се провежда по целия свят, в рамките на един ден е излишен. Нали? Така че, нека да не правим такива умозаключения, при положение, че една мярка е до такава степен даже повишила вниманието и на общинските съветници, че да я цитираме тук няколко пъти. Видно, деня за по-чист въздух си е свършил работата. Във връзка с коментара, който е направен за дърветата, нямам готовност в момента да отговоря на този въпрос. Цифрата със сигурност е вярна. Обръщам обаче внимание, че в това засаждане на дървета не влиза само и единствено дървото като дърво. В това число влиза и доставката, транспортните разходи за тези по-големи дървета, които в момента ние засаждаме. В това число влиза и труда свързан, в това число
влиза и изхарчена вода за поливане, така че по този начин просто тройно правило няма как да се получи сметката. Във връзка с въпроса на госпожа Христова, освен предвидените кратности, които се увеличават в рамките на годината, защото това е мярката, която и вие, нали, гласувахте за миенето на улиците, поели сме ангажимент и всяка година го правим, всякакви средства, които можем допълнително да насочим към уличното миене на улици, биват насочени на там, затова имаме и допълнителни отчетени в рамките на настоящия доклад декаражи, които са измити и на дюзи, и оросяването, което е правено. Така че да, през летните месеци, освен по график, всяка една възможност ще бъде използвана, за да се мие по-често. Нашето убеждение е същото, че това е една от ефективните мерки за намаляване на фините прахови частици. Мисля, че да, това беше. Благодаря ви, госпожо Христова. С това се изчерпваха изказванията. Това беше реплика към изказването. Вие имахте изказване, господин Таков? Значи, това беше реплика към изказването и по-скоро отговор на въпроси, които бяха поставени. В качеството на докладчик се явява госпожа Христова. Мисля, че дискусията беше достатъчно дълга и сериозна. Така че предлагам, колеги, да преминем към гласуване. И така, колеги, гласуваме проекта за решение по доклада на госпожа Фандъкова. Моля да гласуваме. Гласували са 50 общински съветници, от тях 36. Не сте успели да гласувате ли? Тогава ще прегласувам. Нямам възможност през системата да добавям толкова много хора. Нямам представа защо не сте успели да гласувате. Моля? Не говоря за вас, господин Трайков. Говоря за колеги зад вас, които... Добре, окей. Кои не са успели? Господин Трайчо Трайков, Екатерина Йорданова и кой е третия? А не, повече сте, съжалявам. Протоколите не могат да се обработват след това по този начин. Така че подлагам на прегласуване проекта за решение. Моля да изчакате преди да обявя гласуването. Моля да гласуваме. Бяха 17, да е едно гласуване 36. Гласували са 53 общински съветници, от тях за са 38, против няма, въздържали се 15. Предложението на вносителя се приема. Спрямо гласувания от нас дневен ред, трябва да разгледаме, уважаеми колеги, моля за внимание и за ред в залата.
трябва да разгледаме двата доклада, които изискват квалифицирано мнозинство. Първият от тях, за чието приемане се изисква абсолютно мнозинство от 46 гласа, е доклада по точка 7. Това е доклад с вносител доцент доктор Тодор Чубанов относно отпускане на еднократна безвъзмездна парична помощ на общински служител Румен Петров Огородник с постоянен адрес, който нямам представа защо я цитирам в доклада. Това не би трябвало да е част от доклада, колеги, които сте подготвили дневния ред. Има ли желаещи за изказване или въпроси? Моля да гласуваме, колега. Общински съветници са за, против няма, въздържал се един. Корекция, господин Алеша Даков гласува за, т.е. гласували 51 общински съветници, за са 51, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Следващата точка, която изисква квалифицирано мнозинство за приемането си, е доклада по точка 14. Това е доклад с вносители господин Николай Стоянов и господин Ботю Ботев и относно увеличаване капитала на Пазари Север ЕАД чрез непарична вноска. Има ли желаещи за изказване или въпроси към вносителите? Няма. Моля да гласуваме, колеги. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителите се приема. Няма повече доклади с квалифицирано мнозинство. Господин председател, да. Припомням за уговорката да изчетете 4-та доклада, свързани с тайното гласуване. За да стартира гласуването по тайния вод, трябва да прочетем заглавията на докладите, свързани с връчването на почетни отличия. Имаш ли? Сега ще помоля господин Велков да ги прочете докладите по точка 33, 34, 35 и 36. Заповедайте. Доклад относно удостояване с отличие значка на София на професор доктор Цветомир Иванов Димитров с относители госпожа Фандъко и господин Герджиков. Следващият доклад е относно удостояване с почетен знак на Столична община на доцент доктор Михаил Груев с носители госпожа Фандъко, господин Герджиков, госпожа Едрева и господин Ерменков. Доклад относно удостояване с званието почетен гражданин на София на Стефан Димитров, композитор, с носители госпожа Фандъко, господин Герджиков, госпожа Едрева и господин Ерменков. И последният доклад в същата процедура относно удостояване с почетен знак на Столична община на доцент доктор Георги Николов, историк, с същите вносители. Господин председател. Благодаря, господин Велков.
Така, преминаваме към, след като гласувахме докладите, които в началото на заседанието гласувахме се в началото на дневния ред, преминаваме към точка първа от първоначалния дневен ред. Това е доклад с вносител заместник-кмет Албена Атанасова относно кандидатстване с проектно предложение Патронажна грижа София по процедура за директно предоставяне на безвъзмездна финансова помощ. Патронажна грижа за възрастни хора и лица с увреждания, компонент 2 по оперативна програма Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година. Има ли желаещи за изказване или въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Втора точка е доклад от госпожа Албена Атанасова относно допълнение на решение 246 от 31.03.2016 година на Столичен общински съвет относно Център за социална рехабилитация и интеграция на адрес София, булевард Цар Борис III. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Трета точка е доклад от Йоана Христова, заместник кмет, относно преструктуриране на общинско предприятие Екоравновесие. Има ли въпроси и желаещи за изказване? Няма. Моля да гласуваме. Гласували са 36 общински съветници, за 36, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Само да ви кажа, че в становището на Комисията по опазване на околна среда и земеделие гори има изменение, с което комисията подкрепя доклада, като предлага част относно да се в доклада да се чете проструктуриране на общинско предприятие ОП/ Екоравновесие. Тоест изменението е редакция, несъществена, бих казал. И така, следващия доклад под номер 4. Доклад от госпожа Йоана Христова, заместник кмет, относно дейности по управление, стопанисване и ползване на горските територии и общинска собственост през 2020 година. Въпроси? Няма. Моля да гласуваме.
40 общински съветници са гласували, 39 са за, против няма, въздържал се един. Предложението на вносителя се приема. Пета точка. Вносител е доцент доктор Чубанов, както и Теодор Петков. И е относно процедура по пряко отдаване под наем на обекти публична общинска собственост със спортно предназначение по реда на Закона за физическото възпитание и спорта и правилника за прилагането. На основание с член 50 алинея 1 от закона. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме, колеги. И 7 съветници са гласували, 36 са за, против няма, един въздържал се. Предложението вносителите се приема. Следващия доклад с вносител доцент доктор Чубанов е относно решение номер 39 от 31 януари 2019 година за финансиране на проектни предложения през 2019 година по програма за изпълнение на общинска стратегия за развитие на физическото възпитание и спорта. Водещата комисия за децата, младежта и спорта подкрепя доклада с предложения проект за решение, като предлага следното изменение. Поради допусната техническа грешка да се преномерират изписаните точка 4, 5 и 6 в проекта за решение, като същите станат съответно 3, 4 и 5. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са гласували, 35 са за, против 1, въздържали се няма. Предложението на вносителя не ви е отчетен. Как гласувате? За? Да. Заедно с Светлио Витков гласувалите са 36, т.е. 37, а гласовете за стават 36. Доклада под номер 7 вече разгледахме и гласувахме. Под номер 8 е доклад от архитект Здравко Здравков. И е относно одобряване на проект на ПУП, парцеларен план за елементите на техническата инфраструктура извън границите на урбанизираната територия за реконструкция участъка от трасето на тласкателен водопровод от помпена станция Кремиковци до резервуар Сесловци в район Кремиковци. Има ли въпроси, желаящи за изказване по този доклад? Няма. Моля да гласуваме, колеги. Общински съветници са гласували за, 33, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Под номер 9 е доклад от архитект Здравко Здравков.
относно одобряване на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване по член 17 от ЗУТ, план схеми на мрежите и съоръженията на техническата инфраструктура на местност квартал Кремиковци. Този доклад има желание за изказване от страна на господин Войслав Тодоров. Заповядайте, господин Тодоров. Благодаря ви, господин председател. По този доклад, това, което ме провокира да направя изказването, е не това, че се одобрява цялостен подробен устройствен план на Кремиковци. Това нещо е необходимо, безспорно. Това, което е хубавото, е, че този план позволява на теория да се развива един регион, който на Столична община, който сега като цяло става в периферията. Но това, което мен ме притеснява, заради което аз не мога да подкрепя този доклад, е, че в три квартала, квартал 3, квартал 9 и квартал 26, се нарушава общия устройствен план с така предложения общ план. В два от случаите, в квартал 26 и в квартал 3 особено, цели упита се урегулират в зони, които са в зона за озеленяване, и то специална зона за озеленяване, която не просто е така за паркчета, а е за корита на реки, т.е. говорим и за и има го въпроса и за сигурността. Според общия план, там не трябва да има абсолютно никакво застрояване. Малко по-широко погледнато обаче. За мен най-големият проблем е това, че ние избирателно прилагаме общия устройствен план. Когато говорим за Люлин център, в момента тече процедура по одобряване на цялостен подробен устройствен план на квартала. Там направление архитектура и градостройство категорично отказва да извади от обхвата на плана един много широк 6-лентов булевард, който минава точно под прозорците на хората в Люлин център. Обаче, и защото това противоречало на общия устройствен план. Обаче, когато говорим за повече застрояване, когато говорим за терените за озеленяване, е много по-лесно да кажем, че ние с подробния план всъщност поправяме грешки на общия устройствен план. Същото беше и в Изгрев. В Изгрев ОЕСУД беше казал, че няма необходимост от една улица, която е предвидена в общия устройствен план, че тя всъщност трябва да си минава някъде си отстрани, и заради това там, където според общия план минава улица, ние да построим висока сграда. 16 етажа, мисля, че след това е одобренния план от архитект Здравков. Това е проблема. Че за вас общия устройствен план е нещо, което ние избирателно да спазваме. Днеска може, утре не. Зависимост от това как ни изнася. За това аз няма да подкрепя този доклад заради вашата избирателност и защото този доклад за мен противоречи на законите на Република България. Благодаря ви. Благодаря, господин Тодоров. Реплика към вашето изказване, госпожа Силвия Христова. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Радвам се, че господин Тодоров започна изказването си с това, че се убедил от необходимостта от този цялостен план, който касае жилищната част на Кремиковци. Всички негови притеснения исках специално да бъдат изследвани в две заседания на Комисията по устройство на територията. Това, което стана ясно, включително и в присъствието на кмета на района, който помолих да присъства, за да изясни как се е изработвал плана, да потвърди своята подкрепа за него, което той направи в комисия. По отношение на зоните, за които говори господин Тодоров, в общия устройствен план, стана ясно, че те са до голяма степен некоректно направени в самия общ устройствен план и минават през частни терени с застрояване, а не са в момента с подробния устройствен
план се конкретизират. Те не се премахват, тази зона не се премахва, озеленяване не се премахва, а се конкретизира зоната в подробни устройствен план, така че да преминава не през къщите на гражданите и ние да не ги отчуждаваме съответно. Така че тази възможност в Закона за устройство на територията съществува за прецизиране на зоните с подробен устройствен план. Това беше изяснено. Самия кмет на района показа стария действащ план от преди около доста години, всъщност не мога да цитирам конкретната година, когато е прият. И се вижда, че наистина такава грешка в общия устройствен план е допусната. Също така, много важно е да се каже, че когато се конкретизират такива територии, особено по поречието на реки, се взима задължителното становище на басейнова дирекция, което също беше изискано от комисията и представено от архитект Здраво. Благодаря. Времето ви изтича, да. Госпожо Христова. Благодаря и втора реплика. Господин Борислав, заповедайте. Благодаря, господин председател. Аз ще апелирам към колегата Тодоров да не използва всяка ситуация за правене на кампания. В крайна сметка, всяко наше решение засяга живи хора и очевидно е, че в общия устройствен план са допуснати най-малко грешки, какъвто и конкретния пример. Всички сутринта бяхме така убедени, според мен, от ситуацията, която беше изяснена и представена от кмета на Кремиковци. Молбата ми е да не си правим кампания на гърба на хората. Благодаря, господин Борисов. Преди да подложа на гласуване проекта за решение, ще направя проверка на кворума, защото мисля, че има по-малко хора. Също така ще помоля, понеже наистина не много от общинските съветници, не всички при всички положения са в зала, да поканите тези, които са пред зала, включително и тези, които са излезли да гласуват тайно. Тайно са излезли? Излезли са за тайното гласуване по-скоро. Така, ако... Междувременно господин Тодоров иска думата за дуплика, заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Да, басейнова дирекция имат становище по въпроса и към и едно от приложенията на басейнова дирекция е именно една извадка на имотите, където е наложен подробния устройствен план върху общия устройствен план. И там много ясно се вижда, че грешката, както и я наричат дамите и господата от комисията по архитектура, всъщност е един склон с голяма денивелация, който очевидно е коритото, представлява слизането на коритото на реката и се личи много ясно как зоната минава точно по границите на тези имоти. Тоест, не говорим за това, че някой е хванал една четка и е нарисувал нещо да с 15 метра настрани. Когато е правена тази зона, е правена умишлено така. Защо е била направена умишлено така, аз не мога да кажа. Но факт е, че имаме общ устройствен план и е факт, че този подробен устройствен план му противоречи. За мен това е достатъчно, за да го намирам за противоречащ на закона и съответно да не мога с чиста съвест да го подкрепя. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Тодоров. И така, колеги, преминаваме към гласуване на проекта за решение по доклада на архитект Здравков. Моля да гласуваме. Едно процедурно предложение. Аз трябва да си имаме. Имаме, трябва да имаме. И 9 общински съвета са гласували, за 34, против няма, въздържали се 5. Предложението на архитект Здравков се приема.
Процедурно предложение, господин Стойнев. Предлагам да удължим работното време, тъй като в правилника е записано до 2 часа, да гласуваме за удължаване до изчерпването на дневния. Има процедурно предложение за удължаване на работното време. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се. Няма. Процедурното предложение се приема. И преминаваме към точка 10. И ще помоля господин Стойнев да води заседанието. Благодаря. Точка 10 е одобряване на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване и поземлен имот с идентификатор село Житен, район Нови Искър, за създаване на нови урегулирани поземлени имоти и нова задънена улица. Вносител е главният архитект. Има ли изказвания? Не виждам заявени такива. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 31 общински съветници, за 31, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следваща точка от дневния ред, 11-та, отново с вносител главния архитект, прекратяване на производство по одобряване на проект за план за регулация и застрояване в квартал Абдовица, район Искър. В частта му относно УПИ, който е изключено от обхвата на одобряване с точка 4, решение номер 15 по протокол 75 от 22 януари 2015 на Столичен общински съвет. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Има ли някой, който не е гласувал и е в залата? С гласа на госпожа Мита Георгиева, 31 гласували, за 31, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следваща точка от дневния ред. Аз съм вносител, така че ще следващите три точки, така че ще ги прескочим. След това ще ги гласуваме. А господин Прошков, ако дойде. Добре. Окей. Добре, прескачаме ги. Преминаваме към точка 15. Даване на съгласие на Център за градска мобилност ЕАД да закупи със собствени средства един брой автомат с електрозадвижване. Вносител е господин Зарков. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате.
гласували 34 общински съветници, за 34, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следваща точка с вносител госпожа Ирина Йорданова, доктор Койчев, Андрей Иванов, Владимир Данев, Светослав Витков. Отчет за дейността на Общинския гаранционен фонд за малки и средни предприятия за 2018 и програма за дейността за 2019 година. Има ли, няма заявени изказвания? Моля да гласувате. Гласували 35 общински съветници, за 35, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следваща точка с вносители госпожа Ирина Йорданова, господин Станчо Станков, госпожа Михаела Иванова и доцент доктор Тодор Банов. И тя е приемане на отчет за изпълнение на програма Европа на Столична община за 2018 година. Няма заявени изказвания. Моля да гласувате. Гласували 33 общински съветници, за 33, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Точка 18 с вносители доктор Милев, доктор Койчев, госпожа Силвия Христова и господин Дончо Барбалов. Даване на съгласие на Пета МБАЛ да закупи със собствени средства дълготраен материален актив, един брой наркозно-дихателен апарат. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 35 общински съветници, за 35, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Точка 19, вносители доктор Милев, госпожа Милка Христова, госпожа Живка Новкова, господин Дончо Барбалов. Даване на съгласие на ДКЦ 25 София да закупи със собствени средства дълготрайни материални активи, два броя ехографски апарати. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 34 общински съветници, за 34, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Следваща точка, 20-та.
с носители доктор Милев, господин Станилов, госпожа Иветка Петрова и господин Барбалов. Даване на съгласие на първа акушеро-гинекологична болница Света София да закупи със собствени средства дълготрайни материални активи. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 36 общински съветници, за 36, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Следваща точка от дневния ред, 21-ва, с вносител Христо Апостолов, кмет на район Красно село. Процедура по изкупуване на част и цели имоти от Столична община. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Извинявам се, отменяме гласуването, да прочета изменението. Не беше маркирано поне. Само може ли от екипа да ми помогнете с намирането на това изменение? Тук някъде трябва да има допълнение. В смисъл, не знам как да отида на... Аз не съм виждала това на председателя. Така ли? Да. А няма ли ги с другите колеги? Не. Комисията по икономика и собственост като водеща, въз основа на състоялите се разисквания по доклада, становищата на Постоянната комисия по устройство на територията, архитектура, достъпна среда и жилищна политика и Постоянната комисия по финанси и бюджет, подкрепя доклада и предлага следните изменения. В точка първо римско от проекта за решение да се заличи текста 8, като вместо него се запише 7. Да отпадне точка първо. Точка 2 римско, като останалите подточки съответно се преномерират. Точка 2 римско от проекта за решение да се заличи израза 8, като вместо него се запише 7. Вместо думата частни да се запише думата части. Да се заличи точка 2, точка 3 римско, като останалите подточки съответно се преномерират. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Да. Някъде излезе. Гласували 34 общински съветници, за 34, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя.
следващата точка е доклад от господин Николай Терзиев относно изкупуване на имоти, собственост на физическо лице, попадащи изцяло в улична регулация, местност Манастирски ливади. Комисията по икономика и собственост като водеща, въз основа на състоялите се разисквания по доклада, становищата на Постоянната комисия по устройство на територията, архитектура и достъпна среда и жилищна политика и Комисията по финанси и бюджет подкрепя доклада и предлага следните изменения. В точка 1 римско от проекта за решение да се заличи текста, в който са описани личните данни на Боян Андонов. Има заявено изказване от господин Войслав Тодоров. Заповядайте. А, или не иска? Добре, значи погрешно. Натисната. Няма други изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Гласували 39 общински съветници, за 39, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителя. Следващата точка от дневния ред е точка 23 с вносител господин Иван Божилов, кмет на район Илинден. Предложение за прогласяване на погасено по давност право на строеж върху общински имот, представляващ част от УПИ. Вместо ЖК Вълчо Иванов, 2000 година, район Илинден. Няма заявени изказвания. Преминаваме към гласуване. Моля? Има ли но? Добре, извинявайте. Само да прочета. Комисията по икономика и собственост подкрепя доклада, придружен със становищата на другите, останалите комисии и предложения нов проект за решение съгласно становище от госпожа Ралица Стоянова и архитект Здравко Здравков. Преминаваме към гласуване. Моля да гласувате. Как се връщаше сега? Гласували 38 общински съветници, за 38, против и въздържали се няма. Приема се предложението на вносителите. Господин председател, имате думата. Благодаря, господин Стоянов. Нагоре са 12, 11, 12 и 13. Отивам на всички. Тук трябва да са 12 и 13. 12 и 13, да. Тук трябва да е 14, но нищо. Окей. Гласувахте ли? Не. Виж 12 и 13. Ало? Как не сте?
Под номер 12 е от дневния ред. Е доклад с вносители господин Стойнев и Орлина Алексиев и относно даване на разрешение на пазари Изток да проведе конкурс за учредяване право на строеж за поставяне на сграда върху недвижим имот за собственост на дружеството. Има ли въпроси? Становището на Постоянната комисия по икономика и собственост, както и на Комисията по финанси и бюджет, е проектът за решение в точка 1 да отпадне приложение А, приложение Б и В, в точка 2 да отпадне приложение Г и Г1 и в точка 4 приложение Д, съответно, да стане съответно приложение 1. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Четири общински съвети са гласували, за 33, против няма, въздържал се един. Предложението от вносителите се приема. Под номер 13 е доклад с вносители господин Стойнев, извинете, и Дончо Барбалов, и относно даване съгласие пазари Изток да закупи един брой МПС със собствени средства. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителите се приема. Следващия доклад, който трябва да разгледаме, е под номер 24 и е с вносител Теодор Петков. Докладът относно кандидатстване пред Националния доверителен екофонд за финансиране на проектно предложение за подобряване на енергийната ефективност на 86-то училище Свети Климент Охридски в район Витоша. Има ли въпроси към вносителя? Няма. Моля да гласуваме. Един общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Следващия доклад също е с вносител Теодор Петков, кмет на район Витоша, и относно прекратяване на съсобственост между Столична община и физически лица чрез продажба на общинската част от УПИ, цитирано в доклада, в вилна зона Драгалевци, лифта под плажа, район Витоша. Има ли въпроси или желаещи за изказване? Няма. Моля да гласуваме.
Гласували 35 общински съветници, за 35, против и въздържали се няма. Предложението на вносителя се приема. Под номер 27 е доклад от Любомир Дреков, кмет на район Лозенец. Той е относно предложение за именуване на улица с името на академик Димо Велев, квартал 48. И така, тук отново не е редактиран, уважаеми колеги, заглавието на доклада коректно, както бях помолен. Така, има ли въпроси по доклада на господин Дреков? Няма. Моля да гласуваме. Съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на господин Дреков се приема. 28-ма точка. Доклад от Димитър Дилчев, кмет на район Студентски, относно именуване на улица, находяща се в район Студентски, местност Малинова долина. Има ли въпроси? Няма, моля да гласуваме. Съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на господин Дилчев се приема. Следва доклад с вносител Даниела Райчева, кмет на Нови Искър. Той е относно именуване на безименна улица, находяща се в село Чепинци, с името улица Дюлите. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Да, колеги, ще отменя гласуването, за да ви прочета изменението. Според становището на водещата комисия по образование и култура, тя подкрепя доклада, като прави следното изменение. Точка 2 да отпадне. Така, сега възникнаха ли въпроси вече? Няма, всичко е ясно. Да. Моля да гласуваме. Общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Следващия доклад е отново от Даниела Райчева и именуване на безименна улица, находяща се в Нови Искър. Има ли становище, което изменя? Да.
много хубаво, само че на мен ми изчезна това становище. Нямам го, колеги. Да, не, въобще точката изчезна. Няма я точката. И становището е същото, да отпадне точка 2. Добре, има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Шест съветници за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. 31-та точка е доклад от Димитър Сичанов и е относно именуване на безименна улица в село Панчерево. Има ли въпроси? Становището на Комисията по образование и култура по този проект за решение и по доклада е, че Комисията подкрепя доклада, като прави следното допълнение. След думите район Панчерево да се добавят думите местност детски град. Въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Съветници за, против и въздържали се няма. Предложението на господин Сичанов се приема. Следващия доклад от кмета на район Банкя Рангел Марков и относно именуване на улица на територията на район Банкя с името Мито Младенов Иванов. Има ли въпроси? Няма. Моля да гласуваме. Двама съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Очакваме резултатите от тайното гласуване по четирите доклади за удостояване на почетни отличия. Също така очакваме госпожа Фандъкова да се присъедини към нас за отговора на питането от общински съветник. Имаме две допълнителни, от която едната разгледахме. Остана да разгледаме втората допълнителна точка. Това е доклад от Дончо Барбалов относно разсрочване на публични взимания за данък върху недвижимите имоти и такса за битови отпадъци по смисъла на закона. Има ли въпроси по доклада на господин Барбалов? Няма. Моля да гласуваме.
33 общински съветници са за, против и въздържали се няма. Предложението на господин Барбов се приема. Комисията по тайно гласуване дали е готова с резултатите? Не. Господин Войслав Тодоров, господин Тодоров, получих информация, че кмета е възпрепятствана да дойде, така че ако нямате нищо против, ще оставим отговора за следващото заседание. Така че, колеги, остана в дневния ред единствено да комисията по тайно гласуване да обяви резултатите по четирите доклада. Моля ви за малко търпение. И ще дам думата на председателя на комисията, госпожа Искра Ангелова, да съобщи резултатите. Колеги, здравейте! По първия доклад за удостояване със звание на доктор Цветомир Димитров. Днес 28 март 2019 година, съгласно член 46 алинея 1 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, се произведе тайно гласуване за присъждане на значка на София на професор доктор Цветомир Иванов Димитров, доктор на медицинските науки. Комисията за произвеждане на тайно гласуване в състав: Искра Ангелова, Орлин Иванов, Ботю Ботев, Иветка Петрова, Владимир Данев, Карлос Контрера и Иван Велков обявяват следните резултати. Общ брой на гласувалите съветници 53. От тях за 53, против, въздържали се и недействителни няма. В резултат на произведеното тайно гласуване Столичен общински съвет на основание член 21 алинея 1 точка 22 от ЗМСМА и член 46 алинея 1 от наредбата за символиката и отличията на Столична община присъжда значка на София на професор доктор Цветомир Иванов Димитров, доктор на медицинските науки. Следващият доклад отново днес 28 март 2019 година, съгласно член 39 алинея 3 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, се произведе тайно гласуване за присъждане на почетен знак на Столична община на доцент доктор Михаил Иванов Груев, историк. Комисията за произвеждане на тайно гласуване в състав, която вече прочетох, обявява следните резултати. Общ брой на съветниците, участвали в гласуването, 53. От тях за 43, против 6, въздържали се 3 и една недействителна бюлетина. Въз основа на резултат от произведеното тайно гласуване Столичен общински съвет на основание член 21 алинея 1 точка 22 от ЗМСМА и член 39 алинея 3 от наредбата за символиката и отличията на Столична община присъжда почетен знак на Столична община на доцент доктор Михаил Иванов Груев, историк.
Следващия доклад отново на днешна дата 28 март 2019, съгласно член 28 алинея 2 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, се произведе тайно гласуване за удостояване със званието почетен гражданин на София господин Стефан Михайлов Димитров, композитор. Комисията за произвеждане на тайно гласуване в състав, който съм изчел, обявява следните резултати. Общ брой на гласувалите съветници 53, от тях за 50, против 1, въздържали се 2, недействителни бюлетини няма. Въз основа на резултат от произведеното тайно гласуване, Столичен общински съвет на основание член 21 алинея 1 точка 22 от ЗМСМА и член 28 алинея 2 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, удостоява със званието почетен гражданин на София господин Стефан Михайлов Димитров, композитор. И последният доклад, отново днес 28 март 2019 година, съгласно член 39 алинея 3 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, се произведе тайно гласуване за присъждане на почетен знак на Столична община на доцент доктор Георги Николов, историк. Комисията за произвеждане на тайно гласуване в състав, прочетен преди малко, обявява следните резултати. Общ брой на гласувалите съветници 53, от тях за 53, против въздържали се и недействителни няма. Въз основа на резултат от произведеното тайно гласуване, Столичен общински съвет на основание член 21 алинея 1 точка 22 от ЗМСМА и член 39 алинея 3 от наредбата за символиката и отличията на Столична община, присъжда почетен знак на Столична община на доцент доктор Георги Николов, историк. Колеги, с това се изчерпа дневния ред за днешното заседание. Закривам заседанието и ви пожелавам приятен остатък от деня. Довиждане.